Времето на преструвките изтече. Край на удобните приятелски рози, фалшиви връзки и шоуменство. 5 ще бъдат и розите на последната церемония на розата тази вечер. Само 5. Отново се очаква ожесточена борба. Напрегна ли се? То всеки иска да остане. Гласувайте за мен, момчета. Няма как да стане да не съм в тези топ 5 имена. Взимай да пишеш нас. Ама според мен Денис и Виктор нямат място на финала. Виктор и Денис пък много се карат и Калян и Габи много се карат. Чувствам се много зле от това, че никой не споменава мен и Калоян. Тя днес цял ден беше категорична, че няма да вземе роза от Калоян. Като каза, че никой не би го погледнал в истинския живот. Чакай малко, какво значи това нещо? Аз винаги съм повтаряла, че за мен е важна вътрешността на мъжа. Явно обстоятелствата с 5 рози променят нещата. Кога съм те молял те пък за роза, бе? Кога съм казала, че Не ми ми се говорите и като на филмите. Ще фърля всички в басейна след малко, това ще стане. Почвам да се ядосвам. Ти си един долен интригант. 5-та роза определено ще е розата на раздора. Човек наистина ми идва да я ритна в басейна. Кам ти. Колкото повече я гледам, толкова по-противно ми става.